Важно за всяко новородено дете в Великобритания. Ако ви се роди дете в Великобритания и се окаже, че то няма право на британски паспорт, за да не нарушавате имиграционните закони, трябва да направите следното. В рамките на до 3 месеца от раждането му е необходимо да кандидатствате за статут за уседналост на детето. Понеже новородено дете няма как да получи български заграничен паспорт в рамките на 3 месеца от раждането в Великобритания, кандидатстването за статут ще трябва да стане или с акта му за раждане, или с пасаван, временен паспорт. Кандидатстването за статут с акт за раждане не става чрез електронно приложение, както става нормално, ако имате паспорт, а със специална книжна форма, състояща се от 49 страници. Формата трябва да бъде попълнена правилно и да се изпрати по почтата. Ние можем да ви съдействаме да направите статут за вашето новородено с акт за раждане или пасаван. Ако имате нужда от това, потърсете ме на имейл atanasachikov.com или телефон 077 8606 7076.